Подготвиш ли се правилно за матурата? Нека да видим. Имаш 15 секунди да откриеш колко запетаи липсват в този текст. Времето започва сега. Преди началото на матурата по български език и литература, всеки ученик си мисли, че е подготвен достатъчно добре. Когато обаче седне пред листа и види текста за редактиране, напрежението се покачва. Точно в такива моменти учениците, които са учили с пищова, се справят по-спокойно, защото вече знаят къде най-често се допускат грешки. Успя ли? Напиши в коментарите колко запетаи намери. Ето верният отговор. Нека да разгледаме текста сега с правилно поставените запетаи. Преди началото на матурата по български език и литература, всеки ученик си мисли, запетая, че е подготвен достатъчно добре. Запетая пред че въвежда подчинено изречение. Когато обаче седне пред листа и види текста за редактиране, отново запетая, напрежението се покачва. Тази запетая е след въвеждащо подчинено изречение. Точно в такива моменти учениците запетая, които са учили с пищова запетая, се справят по-спокойно. Отново запетая, защото вече знаят къде най-често се допускат грешки. Тук има две запетаи, около които са учили с пищова. Обособява пояснително изречение. И запетая преди защото въвежда причинно подчинено изречение. Изтегли пищова от линка долу и се упражнявай безплатно.